Здравейте на всички, пак съм аз, Иван Миладинов, и отново в ръцете си държа нов обектив от Sigma за четвърти път през 2024 година, която все още дори не е преполовила. Това, което е в мен, е 2470 на 2.8 Art и всъщност е лека изненада, че го виждаме този обектив, може би защото всички очакваме да се изкарват все нови и нови продукти, а това нещо те вече го имат от далечната 2019 година. Казвам далечна, защото изминаха 5 години от тогава и всъщност е до някъде логично те да сменят този модел, да го обновят, да направят някакви подобрения към него. В интерес на истината, стария 2470 на 2.8 не беше никак лош обектив, но чисто и просто от към дизайн най-малко, от към тегло, от към оптика, имаше някакви леки неща, които можеше да се желаят да са по-добри и се надявам тук те това нещо да са го направили. Предполагам, че повечето от вас са запознати с първата версия на обектива и всъщност това, което виждам, поне отпред, когато го погледнете, абсолютно същото. 82 мм, диаметър на филтрите, много голям челен елемент, който дори леко се усеща като тегло, когато държите камерата. Имам усещането, че тази част на обектива е по-тежка и всъщност не че ми изморява ръцете, но определено, ако го сложиме на гимбала, това нещо ще бъде доста осезаемо. Другото нещо, което е много очаквано от един обектив през 2024 година, естествено е пръстена за блендата, който работи на степени и също може да се сменя и плавно неговата настройка, което е много полезно за видео. Естествено имате двата бутона, които са програмируеми през камерата. Аз лично съм си направил фокуса по око да се активира от тук. Имате AF/MF switch. Имате заключване на позицията, когато сте на 24 мм. Това е с идеята да нямате зум крипинг надолу. Естествено, сенника е с много добро качество. Заключва се в позиция с посредством бутон. И всъщност в общи линии това е доста прилича на стария обектив, като в тази си част е малко по-тънък. Мисля, че е с около 100 грама по-лек, малко по-малко от 100 грама са успяли да свалят от него. Нещо, което аз лично не забелязвам, особено когато го държа. Значи, снимал съм с стария 70-200 на 2.8 доста, още от когато излезна. И дори когато ги хванах двата в двете си ръце, не усетих много голяма разлика. Така че моя съвет към вас е, ако решавате да апгрейдвате само заради теглото и имате стария обектив, това според мен не е абсолютно достатъчен повод за да го направите. Тъй като не искам това ревю да става много техническо, ще ви сложа цялата спецификация на обектива в една таблица, която може да паузирате и да разгледате на спокойствие. А сега искам да се насочим към по-сериозно снимане с него, защото ми е любопитно да видя колко Sigma са успели да подобрят предишната версия на обектива, която в интерес на истината не беше никак лоша. Бленда 2.8 за туристически обектив е малко спорно доколко е важно да имате. Повечето хора казват, че всъщност е окей да сте на 4, дори нагоре. Но лично според мен това място тук ще изглежда много добре, ако имаме син час, ако го снимаме на свечеряване и много често, когато аз пътувам и става дума просто за travel фотография, не нося статив в себе си и разчитам предимно на стабилизацията в камерата и някакви по-отворени бленди, особено ако стане по-тъмно, снимам само от ръка, както виждате. Както виждате, начинът по който съм се облягал, последните 2 дни не са особено подходящи за тоскански пейзажи.
вали като из ведро поне 24 часа и ако отида в някое поле наоколо, рискувам да затъна до колене в кал, но пък е една добра възможност да обиколя из малките селца и градчета. Всъщност това, което виждате е Петройо, ние сме отседнали малко по-надолу в съседната уличка. И честно да ви кажа, тук определено оценявам факта, че този обектив слиза до 24 мм. Какво имам предвид? Много от вас може би ще се чудят дали да вземат 2870 Contemporary или 2470 Art серията. Аз лично притежавам 2870 като мой личен обектив. И трябва да ви кажа, че в една ситуация като тази, където има малки тесни пространства, разликата между 24 и 28 мм е много осезаема. Тоест, за travel обектив, според мен, по-широкия край, доста голяма част от случаите е по-ценен и ако трябва да жертвам дали да взема 24-70 или да взема примерно 28-105, 28-200 дори, по-скоро бих взел това, което ще ми даде малко по-широк зрителен ъгъл в долния диапазон на зума. Малко позаваля и най-вероятно ще ме убият, като разберат какво правя с монстрата, но поне ще разберем дали това нещо е водостойчиво. И да, някои от вас може би се чудят защо съм сложил UV филтър на обектив, който тествам. Ами както виждате, в момента не го вали най-малкото и освен това има голяма вероятност да падна някъде, да се изпарзалям и не искам да щупя монстрата, така че да, това е основната причина. И рязко сменяме стила и локацията и влизаме в режим макро. Всъщност намирам се на 200 метра от Петройо и дойдох тук, за да огледам за някаква по-интересна позиция към самото селце и в един момент гледам тази орхидея, предполагам, че орхидея, поправете ме ако греша. Всъщност това е една много добра ситуация, в която мога да илюстрирам удобството от факта да ви фокусира обектива на по-близко разстояние. Не казвам, че това е истински макрообектив, който дава 1:1, все пак има някакви макровъзможности. И е единственият обектив, който носи в момента със себе си, аз имам поне 4 в раницата, който може да свърши работата и да заснеме добре, сравнително добре това цвете. Тоест да имам добър детайл, да мога да кадрирам пълен кадър с него и също така да ми размаже задния план добре, т.е. да има добро боке. Така че това е един страхотен тест да видим как се справя отблизо, реална ситуация, мека светлина и задния план, между другото, е доста гъст, т.е. има много детайли и много треви в дълбочина и ще видим всъщност и бокето как се справя в една така малко по-критична ситуация, защото обикновено макрофотографията е много взискателна от към обективи и в повече случаи хората искат задния им план да бъде много плавно размазан. Освен туристическите снимки, които се опитвах да правя в дъжда, имах няколко часа на по-слънчево време и успях да направя няколко кадъра на жена ми, за да тествам обектива в една реална среда, в която мога да направя малко портрети и също така да тествам самия автофокус, как се справя. Тук камерата е на следящ фокус с разпознаване по око и по лице и всъщност се ме накарал да върви към мене с нормална скорост по стълбите, да се изкачва спрямо мене в права посока, за да мога да преценя доколко автофокусът следи, доколко има вероятност да изпусне. Имайте предвид, че това нещо е снимано с Sony Alpha 7R3, който е сравнително стар модел камера и не е с най-добрия автофокус, който може да получите в днешно време. Но честно казано, от всичко, което видях като кадри, в интерес на истината нямам абсолютно никакъв брак. Може да кажем, че тук съвсем леко, ето в този момент я е изтървало. Може би защото си затворила и очите. Тук една идея може би е слезнал надолу фокуса, но през цялото време автофокуса е следял обекта и нямам абсолютно никакъв брак. Което може би за вас не е чак толкова впечатляващо през 2024 година, но казвам ви това преди 10 години в DSLR годините, които всъщност снимахме с Canon 5D Mark II и някакви стари обективи, това беше изключително постижение. И обикновено в една такава фотосесия вие снимате в серия
и всъщност си избирате кадрите в последствие, най-добрият кадър като изражение, в повече случаи като поза, и е много гадно, когато нямате консистентен фокус и всъщност автофокуса ви е предал. Точно в този кадър, който вие си харесате, той някак си да е избягал. Тук направих няколко последователни теста и при всичките брака ми е буквално 0%. Абсолютно всичките могат да минат спокойно и дори за печат. И сега искам да ви покажа един бърз тест за рязкост. Всъщност това нещо е снимано на 24 мм и е на Blenda 2.8. Питал съм се да бъда колкото се може по-перпендикулярно на стената и както виждате всъщност има едно съвсем леко отпадане в най-екстремните ъгли на полето на самия кадър, но като цяло е доста консистентно. Ето може да видите и долните краища, ето за това ви говоря. И ако всъщност затворите блендата на 8 или дори от 5 нагоре, между другото забелязах, че от 5 нагоре почти няма разлика вече, освен ако не стигнете на F11 и вече дифракцията не започне да ви разваля самата резолюция, това нещо е абсолютно консистентно от край до край. И един тест на 70 мм, което според мен беше по-слабата част от диапазона на стария 2470 DGDN. Ето ви го на 2.8 бленда. Да видите как изглежда в екстремните краища. Може би има съвсем леко отпадане точно тук по ъглите, но е едва доловимо. Супер много детайл, почти по 95% от кадъра. Съвсем леко е тук се забелязва някакво отпадане, но като цяло, ако затворите да речеме на Blenda 5, най-вероятно няма да забележите никаква разлика като резолюция по цялото поле. Въпреки че не успях да видя много слънце по време на това пътуване, все пак успях да направя един тест за флеер. Тук съм снимал по залез, директно срещу слънцето и може да видите всъщност на различни фокусни дължини, да речем 43 мм, 27 мм, че всъщност е добре коригиран. Има някакви отражения, естествено вътре в оптиката, това е възможно най-лошия случай, но като цяло контрастът се запазва доста консистентен и само за протокола, тук съм махнал UV филтъра, защото съм сигурен, че някои от вас ще се запитат за това. И накрая направих един тест за боке, всъщност ето това е сцената, която съм снимал, сцената, която е извън фокус, фокусът е в телефона. Може да видите, че всъщност има леки лучени кръгчета, които обаче са доста слабо видими и всъщност мен лично не ме дразнят. И също така, че по краищата на кадъра, типично поради винетирането от кръгчета, те започват да приемат малко по-сплескана, издължена форма, така наречените котешки очи, което също е нещо нормално и може да бъде очаквано. И също така от тези два кадъра, според мен, добре си личи, че една и съща сцена може да изглежда доста различно с половин метър отместване на точката, на която сте фокусирали. Тоест, това нещо с бокето е доста субективно и всъщност може да го управлявате до голяма степен, когато сменяте зоната на фокуса. Друг много добър плюс, който е особено важен за видеос, е, че този обектив не диша, когато префокусирате от близко, например, към далечно фокусно разстояние, което всъщност елиминира нуждата от аутокорекция в тялото. И в крайна сметка мога да направя заключението, че това е един страхотен обектив, който на практика ви се явява без нито един съществен недостатък. Имате много добро изображение, имате добри възможности за видео, имате Blenda 2.8 по целия край, който ви дава по-добри възможности да снимате на тъмно, имате много добро качество на изработка, всички части по обектив, включително и капачките са правени в Япония, добре влагозащитене и всъщност ние снимахме в един доста сериозен дъжд и мога да потвърдя, че нямах проблеми с водата, но все пак бъдете с едно на ум, когато го мокрите. Диапазона 2470 е много класически и всъщност може да тръгнете с този обектив или максимум още един дори на някакво пътуване и той ще ви е абсолютно достатъчен. Става за портрети, добър пейзажен обектив се оказа също така. Аз накрая успях да се изкефя и да направя един кадър от Вернаца. И всъщност сега като се замисля, може би е най-доброто решение за Sony M-Mount, ако обмислите диапазон от сорта на 2470 или дори 24-105, определено този обектив най-вероятно ще ви даде най-много за парите.